аз съм Пица8, тук до мен е Ворски и сега ще покажем нашият Майнкрафт сервер 1.6.4. Скоро, когато доста сервери станат... Натисни F1, бе. И натиснал съм го и клипа започна. И тогава ще го направим нашия сервер за 1.7.2. Ето тук сме записали нашият екип. Разбира се, не е само това. Ето го. Направихме двама хостери, защото двама ще хостват сервера. Пица8 и Ворски. Herobrine е админ. Хай. Какво да кажем? Warp Enchant. Нека да покажем покажи Warp Event Etian. Warp банка първо да покажем. Ето тук можете да си взимате пари. Покажи Warp Free, бе. Warp екип го показахме. Warp Enchant. Ето го Warp Enchant. Серверът не е много тъп. Warp Event. Даже въобще. Евентите тук някъде ще напишем в колко часа ще бъдат. Не е това. Добре, але сега да покажем още неща. Там, защото... Warp Free. Ето го фрито. Покажи отзад, защото хората много не знаят отзад. Тук е честа малко, трябва да го правим. Оп. Така. Сервер е готин, влизайте. В описанието ще го има... IP-то. Шопа. Ние сме с админ шоп, защото шопа другия ни нещо не се върна. Да, нищо. Някъде забравихме да направим за дърво. Те пак ми така, че са на линия. Забравихме да направим за дърво, да се продава, ще направим всеки момент. Още какво... Warp, Gel да покажем. Тези, които се правят на много отворени, можем да ги вкараме в Gel-а. Warp, Jump да покажем. Warp Jump е доста трудничък. Направен е от Owner. Какъв беше той, бе? Dragon X. Той... Аспалн е направен от Пиза, Асти, Драгон. И май ние само го правихме. Warp. Не си чудите защо сега има толкова малко хора. Warp Survival. Този Warp Survival го направи Ворски. Другият хостер на сервера. Извиняйте за лага. Ако да кажем за всеки случай да си увеличите колонките докато не слушате, защото микрофона ми е малко слаб. И Warp, където можете да гледате Warp. И моя малко е слаб. Това може би беше всичко от нас. Ще добавим още другите онери. Може да се кандидатирате за админи, билдери, геймод, пишете отдолу в коментарите. И аз бях Пица8, тук до мен беше Хорски и вказахме нашия сервер. Лайквайте, ако нещо не ви харесва, казвайте, ще го променим и чао!